коментар долу в заглавието. Ще ви дам топ 5 съвета за развитие на Instagram профил. Последвайте ме тук с камбанката, ударете на лайкче. Профил ми в Instagram и Facebook ще бъде долу в описанието. И да, нека да започваме. Първият ми съвет е да качвате редовно. Защото когато не качвате редовно, повечето хора спират да ви гледат и така. Да качвате поне по 2-3 снимки на ден, защото все пак хората искат да ви гледат снимките. И видята е общо каквото качвате. Втория ми съвет за вас е да имате тема. Поне 3 теми да имате. Примерно да имате първата ви тема е снимки, нали? Да качвате снимки. Втората за домашния ви любимец и третата за танци, например. Така повечето хора ще знаят какво качвате и ще имат долу-горе представа какво ще качите. Третия ми съвет е да се пазите от хората в Instagram, но никога да не обръщате гръб на вашите фенове. Четвърти съвет да видите в Instagram профила си какви снимки качвате, дали някой ще ги види изобщо, дали са подходящи за качване и така. Четвърта май, ако е пета, това ще го приемем петото за бонус. Четвъртия ми съвет е да обработвате снимките си, когато не ви харесват, защото когато са обработени снимките, ще изглеждат малко по-хубаво. Дори само да оправите фона отзади или да оправите светлината. И да. И петия съвет от мен е винаги да качвате сторита и да слушате вашите фенове. И да. Това беше моето видео за днес. Ако ви е харесало, било ви е полезно, дайте лайк, абонирайте се долу с камбанката. Пак повтарям, Facebook и Instagram са долу в описанието. Това беше от мен. Чао, приятели!